Здравейте хора! Този епизод ще разгледаме и бушкираме някаква игра с симулация на каране на кола. И да знаете, че ако ви харесват клиповете ми, ударете по един лайк, бори се за 1000 абоната. 1000 надолу или нагоре, както искате вие. Абонирайте се, просто искам да ви харесват видеотата, описанията, какво да правя, има награди в село на Гованако. Бъдете долу в описанието, ще сложи, ще напиша във фейсбука ми и телефонния ми номер. И така, знаете, започвам. Значи тази игра се оказва доста тъпа. Ако не... Хоп, айде. Безсмъртната игра. Сейчас... Как се нарича симулацията? Момент. Опа. Сега съжалявам, както това да звука. Съжалявам, че не може да видите. Не може да виждате. Много съжалявам. Но така е. Ще стане геймъка на микрофон. Още такива специални шорти. Нататък. Не знам как се прави лайк стрим. Знаете хора, вие обичате да изобразите. Стане се оказа доста изнервящо. Имаме някаква друга. Колко тези блоки ще къпнем. Няма тази музика. Готини да са летателни. Хора, ако искате, дайте един лайк, които ме хейтват, да си хейтват себе си. Това мога да ви кажа. Обаче не ми хареса клиповете ми, не начава да ме хейтват. Някой ме хейтва, да хейтва някой друг, ама не и мене, да знае. Така че айде. По-късно следова да мога да направя влог с приятеля ми Боби, може би. Така че надявайте се. Ударете лайк, ако ви харесва тази идея. Айде сега. Зарейда влог Trans 3D. Това е почти като Майнкрафт. Ето... Почти. Айде, камера. Също камера в начало да следвам, защото ми заби место зареден. 100% ми заби, затова че ще видим. Да не остане. Надявайте се. Без това, айде! Според вас, тя ще види на световното. В описанието ми кажете вас, кои тя ще види на световното. Хърватия или Франция? Франция биха за жал, защото аз вярвам в Хърватия. Хърватите за първи път стигат до финалите на световното, иначе са били само първи финал през 2090. Това е брат ми Антон. В описанието също ще ви кажа ви телефонния номер. Ако искате да се абонирате за приятеля ми Боби, който се казва Боби да Бос в YouTube и така, абонирайте се за канала, много хубави клипове. И натиснете лайк и не го хейтвайте, моля ви се. Че който го хейтва, цено мене не ме хейтвате, ама Боби го хейтвате, затова че айде, не хейтвайте. Аз започвам от начало. Хора, дано от първия ми миг не успея да направя нещо. Тънчи бе. От първието.
Съжалявам, че ви е толкова светло, ама брат не е и аз. Това го знаете. Сега да видя как си играем. Като не те са, нали? Да, не, инг, тегань. Хайде де, о, 3 точки, хайде де. Се напише името де. Не. No fun to play. Гледам, че не чета много добре на английски, ама не става често. Ето игра 3DS Minecraft. Ще видим някаква друга. Но поне път тя стане. Гледам се ми на телефона, накрая спасни пса. И хора. Сега ще видим процес, какво ще стане. Не знам много такива футболни игри, защото не ми зареждат или сигурно до някъде и после ми забил. Това си просто. Сега ще свързвам. Дайте в друга версия на Minecraft, където картинката е почти същата. Така че хора, пишете ми какви видеа искате в коментарите и така. Гледаме. Можем се да реализирате, докато я през Messenger с Facebook са 400 000 играчи играят тази игра. Сега ще игра. Аз мачи сега ще игра, ако играя, да не ме убият или ако гледат, и ако гледат моите видеа да не ме хейтват. Minecraft. Вие можем да убиваме, ще ги убия. Затова че айде. Хора, ако видите, това е неделята си да спася фауна един мой приятел и топката пое изгърди и палецът на дясната ми ръка. Това е стягивството 15 август. Може също да ме потърсите на Белите брези номер 4, това е моята улица в село Негован. И сега да видим дали ще тръгне някаква версия на Minecraft или само ще си говоря. Не знам, това ще почти взема. Момче, ела бабо. Значи още бавам. Ела бабенце. Сега да видим някаква друга музика поне. Не музиката, а някаква игра. Дано тръгне поне някаква в този ден. Иначе после хора, приятелите ми, Боби да Бос, YouTube. Надявам се да не го хейтват. Който го хейтва, се обвиня за мен и не ме хейтва. Ще сте ми едни от най-гадните. Това че хора. Сега имаме някакъв свърх скар. Харесваме, ще могат да виждат активно и елит. Просто ще да тук. Не знам, не кефе нищо. Не зарежда в този. 15 000 играчи играта. Айде бе. Ай в едния. Дай. Джипашка. Тя е чиста. Карам джипашка готина. Не, ще да я почистим. Това е игра. Там да видим сега джипашка.
Хайде хора. Айде покажа. Гледам хората първо. Това е неща. А после... Кой? Това глава съжалявам много, ама... И също се абонирате и за канала на братовчет ми Вало Вадо Играчо. И не го хейтвате, моля ви се. Като го хейтва не. И се абонирайте. Но харесате видеята. Други, които добавям. Сега не знам много каналите как се казват, ама знам, че правят. Ще сега да играме някаква тенис. Поне тениса да ни е скърпа вързана, нали се? Сега ще трябва. Тук ще силно. Имам в левел 1. Айде дай. Айде да скъпам. И... Сега хора се изгледам, че само... Ето и... Най-сетна да ви кажем лъхата на поиграя на лаптоп. И тук това и смотна игра ми се пада пак. Смотна игра ми се падат майче този. Хора, чао, да много харесвам видеото и до после. Чао.